Поне жартиер ли е това? Жартиер е. Добре. Така. Лукане, тук ела. Да сложим твоите приятели малко по-нататък. Не с ръце. Не с ръце. Като беше кум, видя как го прави младоженеца. Окей, с замятане на главата хвърля жертиера назад, за да отиде в един от вашите приятели. Куме, да нямате някаква игра тук с нагласена работа. Не гей сега там при другите, не? Не гей при другите. С професионално замятане на главата. Чакай! Това не се брои. Това не се брои. Дай пак. Той път, момчета, гледайте да го хванете. Че ще му се заметне главата вече. Дай да битка имаме ли? Битка! Вашия приятел, който трябваше да ви бъде шафер, нали? Запомням съм.